Здравейте, скъпи приятели, колеги! Днес сме се събрали, за да поговорим с вас по една тема, предполагам, която е вълнуваща за вас, интересува ви, защото тя е свързана с нещо ново. А това са проектите за учебни комплекти на издателство Клет България с марката Anubis. Пред вас вече е пъстрата картина на новите учебни проекти, които създадохме. Надяваме се много скоро те да бъдат във вашите ръце, да работите с тях през, не само през следващата учебна година, но и в бъдеще. Ще свия още малко предизвикателството. Ще го фокусирам върху един от тези проекти, а именно проекта за учебника Човек и общество. Човекът и обществото като учебен предмет е продължение на този, който започнахме и разговаряхме вече с вас в трети клас. Пред вас вече на екраните е визията на новият комплект с авторският екип. И не случайно тук днес до мен е доцент Патърчанова, Емилия Патърчанова, преподавател в Югозападен университет. География и икономика. Тя ще се представи сигурно и малко по-подробно. Както виждате, тя е един от авторите на този учебен комплект. Вляво до мен е професор Илия Илиев, който, както и аз, сме от редакционният екип на издателство Клет България с марката Anubis. Но Илия ще има удоволствието да говори с вас по историческите теми, които са голяма част от новият учебник. Така че и ние ще имаш възможност също да се представиш в контекста, в който днес ще разговарим с колегите. Няколко думи, много важни за този учебен комплект. Щом говорим за комплект, е важно да знаете, колеги, че ние сме подготвили за вас учебника с учебната тетрадка, книгата за учители и нещо, което в момента не виждате, едно предстоящо помагало за избираемите часове, което нарекохме малки пътешественици. И тук се крие предизвикателството, защото целият този учебен комплект е създаден като едно пътешествие. Затова и формулирахме по този нашата тема. Богатството на нашата родина в миналото, в настоящето и в бъдещето, а богатството това сме ние. Това сме ние хората, цялата история, която стои за гърба ни, цялата история, която се разиграва в нашето всекидневие и цялата история, която предстои на нас и бъдещите поколения. Затова, уважаеми колеги и автори, имате голямо предизвикателство да споделите на нашата уважаема аудитория какво сме замислили и какво сме им представили в този учебник. Нека да кажа няколко думи за учебния комплект в контекста на нашата издателска политика. Колеги, Човекът и обществото е изцяло нов издателски продукт. Така както и всички останали проекти за учебни комплекти, които видяхте още на първия слайд. Издателство Клет България с марката Anubis за първи път след 15 години предлага на образователния пазар цялата гама от учебни предмети за четвърти клас. Затова и ние много старателно и много прецизно сме създали всичките тези нови образователни продукти и сме заложили на много нови актуални моменти, свързани с решаване на образователни задачи в етапа на прехода. С това да намерим онези ключови моменти и успешни, ефективни варианти, които мотивират и развиват мотивационната сфера и желанието на малкият ученик в края на началният етап да учи. А това се случва в днешно време, вече е доказано на базата на едни позитивни дейности, в които сме предизвикали нашите ученици да влизат, да учат, докато работят, изработят, докато пътуват, докато изследват и пътешестват. За всичко това
ние гарантираме, че то ще се случва, защото сме създали един изключително добре поднесен, функциониращ методически апарат. Методически апарат с допълнителни текстове, с много рубрики, с илюстрации от различен характер. Този учебен комплект изпълнява целите и задачите на обучението по предмета в контекста на цялостният програмен проект и на базата на широки и ярки междупредметни връзки, както и на формиране на ключови компетентности. Ето защо тук ще откриете в многото задачи, в допълнителните рубрики, в илюстрациите и, разбира се, в всички допълнителни ресурси, които сме подготвили за вас в електронният учебник, базирани на словесно-логическото мислене и на творчеството на нашите ученици. Един модерен пакет от образователни ресурси, един модерен и надежден инструмент е този учебник, уважаеми колеги, защото той ще ви даде възможност да провеждате ефективен учебен процес в два основни аспекта. Първият е съдържателно-информационен. Той ще ви ориентира и ще ви помага в работата с основните компоненти на учебник. Текстовите, извънтекстовите, илюстративните, приложенията и всичко останало, което сме включили в него. В този аспект сме разгледали и поднесли към вас един много добре синхронизиран и модерно направен, едно модерно графично оформление, което е изцяло съобразено с възрастовите възприятия на децата. След малко ще говорим за цветовите решения, за маркерите, които отличават този комплект от всичко останало в момента на пазара. Редно е да ви кажа за много добрия синхрон между илюстрациите от различен тип – снимки, графики, карти, схеми. Те са съчетани по оригинален начин, мотивират, провокират интерес, насочват децата към изпълнение на различни дейности. Доцент Патърчанов ще говори за тези неща. Професорът Илиев също ще говори за тези неща. Така че те вече ще конкретизират с отделни примери от страниците на нашия учебник, за да подкрепят тези мои представения, които в момента споделям с вас. Вторият аспект е организационно-технологичен. Той стимулира активното учене. Много бих искала това послание, точно което е пред вас в момента на екрана, за активното учене, за възможността учениците да се включат активно в учебния процес, колеги, да достигне до вас и да бъдете сигурни, че това е точно така. И това важи не само за учебника по човекът и обществото, а за всички останали учебници и учебни комплекти, за които вече стана въпрос. Как точно се случва това? Случва се, когато ученикът влиза в роля. Случва се, когато ученикът изпълнява различни задачи. Когато ученикът е изследовател, когато твори, когато работи с различен вид информация, когато я обработва според своите възрастови способности, когато я интерпретира по същия начин. И за да не е всичко стряскащо, непознато и затрудняващо за вас, ние сме ви осигурили много темплейти, много шаблони, в които вие да работите. Нека да не забравяме и учебната тетрадка, която осигурява едно прекрасно работно поле, в което децата могат да изпълняват тези задачи. Не на последно място, нека все пак да кажем, че този учебен предмет е изключително важен, защото през него се формират много ценности, през него се формират социални умения, през него се формира проблема за толерантността в различните и аспекти, в различните и плоскости, европейските общочовешки ценности. И отново не на последно място, нека да кажем, че всичко това се случва, защото учениците имат възможност да създават продукти, имат възможност да правят проекти, да разработват проекти, да създават табла,
да създават постери, да пишат много текстове по различни опори. В тази връзка ви гарантирам, че сме проследили в хоризонтален план всички междупредметни връзки от учебни предмети като български език и литература, като човекът и природата, математика дори, защото яркостта на тези междупредметни връзки осигуряват тази информационно-технологична основа, за която вече говорихме. И така в края на моето въведение бих искала да обобщя достоинствата на учебния комплект. През функционалните рубрики, през графичното оформление, през възможностите за дейност, през възможността вие, уважаеми колеги, да избирате методите и подходите според локалната среда, според особеностите на вашите ученици и на вашето училище, да избирате начина как да се случват, как да се реализира учебния процес. И тук е възможно, т.е. и по този начин е възможно да формирате и личностни качества, и чувство за самоконтрол, давайки повече свобода на учениците, да дискутират, да се включват в разговори, да бъдат критични, да коментират и да обсъждат своите продукти и продуктите на своите съученици. А всичко това е не нещо друго, освен умение да се общува, умение за сътрудничество, умение за работа в екип. Междупредметните връзки, за които вече стана въпрос, са гарант за това, че комплектът дава възможност да се формират знания и умения на когнитивно и, разбира се, на метакогнитивно равнище, които ще ни помогнат много точно в етапа на прехода, защото този учебен комплект гарантира един по-плавен преход между две бъдещи науки, които предстоят да се изучават в пети клас, два учебни предмета – география, икономика и история и цивилизации. Практическите умения – учене чрез правене, учене чрез дейности в края на началният етап осигуряват надежна база за осъществяване на този преход. Ние много бихме се радвали, ако във връзка с всичко това, за което си говорим, вие поставите ваши въпроси, споделите проблеми, идеи. Надяваме се да можем да ви отговорим, да съдействаме за това всичко, за което си говорим, да бъде по-добре разбрано и припознато от вас. Апаратът за ориентиране, знаете, че е водещ компонент във всеки нов учебник. Тук много набързо бих искала да кажа точно на тези цветни маркери, за които преди малко стана въпрос. Те са отличителна черта на нашите учебници. Уроците за нови знания са маркирани в червено. Уроците за затвърдяване упражнения са маркирани в този синьо-зелен, така красив цвят. Уроците за обобщение са зелени и уроците за диагностика за контрол са маркирани в жълто. Цялата тази система от маркери е продължение на комплекта ни в трети клас. Тези, които работят с нас, със сигурност вече ни познават. За тези, които се явяваме за първи път, нека да знаят, че това е изключително полезно от гледна точка на проследимостта на резултатите на учениците, на проследимостта за това в какъв материал точно се намира ученика. Това е една добра обратна връзка за самото дете, за учителя и да не забравяме и родителите, които също искат да знаят къде се намира тяхното дете, какво прави, с какви задачи в момента се занимава. Ето ги и функционалните рубрики. Те са създадени специално за учебника. Вече знаем работа в екип, работа по проект, знаем повече. Самите рубрики говорят за тяхното съдържание, за техния характер. Тези рубрики като графични знаци ще намерите на страниците на целият учебник и те са поставени изключително елегантно, ненатрапващо на местата, в които учителят, т.е. вие или ученика, свиквайки да работи с учебника, ще обърне внимание. И пак така правя апел и към родителите, които е добре да знаят, че ние ще се опрем много сериозно на това, което вече знаем от предходните класове, но и че ще надградим, ще дадем възможност на
децата да творят, като създават проекти или постери, ще им дадем възможност да работят и в екип. Но за всичко това много подробно доцент Петърчанова и Илия ще се спрат и ще разкажат. Аз сега вече им правя конкретното предизвикателство, защото пред вас е съдържанието на учебника. Това е тематичната организация на учебника и както може би вие виждате, ще започнем от местоположението на България, ще преминем през природата и природните богатства, ще навлезем в историята в различни времена от след освобожденска България до днешно време. Специални теми сме отделили на България в Европа и като част от Европейския съюз, на столицата. Целият този материал е изключително добре балансиран, като поднасяне на нови знания и уроци за затвърдяване и упражнение, така че ученика да се чувства спокоен, докато учи и формира знанията, уменията и своите компетентности. Ще дам думата на дамата, естествено, в случая географията като обект на изучаване в момента, географската част е в началото. Така че доцент Петърчанова има думата да започне, а пък аз, докато така тя се приготвя, ще отворя нашата платформа с един от първите уроци. Здравейте и от мен, уважаеми колеги и приятели. Ще кажа от името на целия екип, че за нас беше голямо предизвикателство, отговорност и удоволствие да работим по създаването на този учебно-методически комплект с ясното съзнание, че бихме желали той да достигне до голяма част от учениците, до учителите, до техните родители и разбира се да бъде изключително полезен и лесно да се възприема и освоява учебното съдържание, което е заложено в съответната учебна програма по човекът и обществото за четвърти клас. Затова много старателно, би казал дори прецизно, сме работили по концепцията за създаването на този учебно-методичен комплект и след това, разбира се, което е още по-важно, по реализацията на тази концепция. Госпожа Томова много добре представи на комплекта и основните му характеристики. Аз може би бих добавила само това, че всъщност ние сме се постарали да предложим продукт, който е модерен, който е адекватен на времето, в което живеем, достатъчно динамично, достатъчно променящо се и в същото време не късащо връзката с миналото и с традициите. Точно поради тази причина и когато обсъждахме темата на днешния вебинар, избрахме това ключово понятие богатства на нашата родина, богатствата на България, които могат да бъдат и в съвсем преки, в преносен смисъл на думата тълкувани, както във връзка с учебното съдържание, което вътре присъства, така разбира се и с опита в този учебно-методически комплект ние да осигурим действително широки възможности за усвояване на това учебно съдържание по начин, който да грабне учениците, да им бъде интересно, да провокира активното им отношение към учебния процес и в същото време да бъде в помощ на учителите и родителите тогава, когато подкрепят подрастващите в тези важни за тях дейности. И сега, тъй като трябва да навлезем вече в конкретиката, бих
след този апарат за ориентиране, който беше представен, бих казала няколко думи с самите текстове в уроците. Залагали сме на това да имаме текстове с обяснително съдържание, т.е. текстове, които улесняват възприемането, разбирането и усвояването на новите знания, което всъщност е най-важната роля на учебника. Стремеж на целия авторски колектив е бил да се избягва или доколкото е възможно на изостяването, т.е. да не изваждаме на преден план сухите дефиниции на новите понятия, които действително трябва да бъдат формирани в този учебен курс, а напротив да даваме достатъчно обяснения, които да дадат възможност на учениците да разпознаят, да усвоят това учебно съдържание и да разпознаят въпросните обекти или понятията, които са свързани с тях. По този начин смятаме, че се постигат два резултата. Единият, разбира се, е свързан точно с ограничаване на това репродуктивно мислене и възпроизвеждане, а напротив, провокираме географско мислене, пространствено мислене и съответно творчески подход към процесите, обектите, явленията, които се изучават. И вторият много важен резултат е да научим децата да разказват. Тоест, и учебните ресурси, и учебника са насочени към това да се формира и усъвършенства това умение, защото това е възрастовата група, в която е много важно да се научат да разказват, т.е. да разбират това, което четат, да го възприемат и да могат да го възпроизвеждат съвсем свободно, да могат да защитават свои чужди мнения, мисли, твърдения, да могат да ги представят пред малката аудитория на техния клас, което всъщност има своето голямо значение от гледна точка на това, че те се научават на умения, които са необходими и много по-нататък и извън училищната среда, в която един ден, разбира се, задължително ще навлязат. Ами да споделим с колегите един урок, който е свързан с географската карта, с глобуса, с формиране на понятието континент, полуостров. Това са все трудни, абстрактни понятия, но ето вече имаме една визуална опора, както и възможността да използваме електронните ресурси, които подкрепят разбирането на този вид труден учебен материал, но пък с много голяма стойност към пети клас в дисциплината география. Действително, тук беше уточнено, че четвъртокласният учебник представлява един своеобразен мост между това, което вече съществува като знания по този предмет при усвоени в трети клас и съответно препратка към бъдещите два предмета, които ще съществуват самостоятелно в следващата училищна степен и децата още в пети клас ще започнат да ги изучават. Така че ето го конкретно и този пример, за който стана въпрос. В трети клас те усвояват понятието географска карта, научават нейният език, т.е. условните знаци, значението на цветовете, изучават посоките на света и се научават на елементарни действия с тази географска карта. В четвърти клас ние разширяваме ето този системно-структурен подход, за който стана въпрос, разширяваме и надграждаме и знания, и умения. Тоест, въвеждаме понятието глобус, сравняваме двете класически географски изображения, даваме възможност на децата да открият приликите и разликите и по този начин всъщност дефинираме понятията или поне новото, което идва за тях, т.е. глобуса. С примерите, които съществуват, с задачите, които са планирани, ние всъщност приземяваме тази наистина на пръв поглед абстрактна информация към възприятията на децата, така че те да могат да я усвояват, да работят с картата, да работят с глобуса, да се разходят по тях в буквалния преносен смисъл на думата. И разбира се, да, електронните ресурси дават възможност и за
толкова важните дигитални компетентности, които децата от рано проявят интерес към тях. Те сякаш се раждат с едни гърди напред в желанието да работят с такъв тип материали. Ние сме се постарали, разбира се, да бъдем, както казах, в крак с времето, за което, в което работим и живеем. И даже ако може една стъпчета напред. Ами ето, как ще работят с тези понятия, те ще ги приложат, след като попълват тук един дигитален текст, тест, прощавайте. Другите задачи са свързани с визуална опора, която е добре вие, колеги, да познавате, да планирате, когато предстои преподаването на този урок, защото на практика тези илюстрации, включително и анимирани, ще ви дадат възможност за една много интересна фронтална дискусия, интерактивна дискусия, в която точно ще можете да сравните картата и глобуса като така сериозни понятия, да видите планетата, да обсъждате нейната структура, погледната от космоса. Всичко това благодарение на ресурсите, които сме осигурили за вас. Ето тук и други задачи, свързани с границите, които биха могли пък абстрактното понятие граница, което също се въвежда, да бъде усвоено и не само, ами и на точно географски и пространствен принцип дори да бъде така приложено. Самата задача като такава е интересна, защото се случва чрез влачене, а това децата обичат да правят, за да усвоят понятието. А тук те ще могат да пътуват по картата на България, за да се запознаят с различни обекти, но не толкова това е целта в тази задача, колкото посоката, в която те се движат, защото ще упражняваме посоките на движение, това пък ориентиране в пространството, въведено в миналата година. И само тук преди Еми да продължи. Нека да покажем на колегите как сме успяли да създадем по електронен вариант, дигитално. Рубриката «Днес научих» Илия също ще сподели в уроците по история. Във всеки един урок, колеги, за нови знания, рубриката «Днес научих» ще можете да я пускате, да я показвате по този начин, да обсъждате две, три или максимум четири неща, които ученикът в този урок трябва да запомни. Вие бихте могли в последните 5 минути на урочното обобщение да затвърдите много смислено, много целенасочено най-важните неща в днешната тема. В случая те са точно 4. Така, да продължим нататък. Продължаваме с географската тема, с географската тема, положението. Да, и с тези важни неща, свързани с новите акценти, които откриваме в учебника и които са свързани с важността на знанията, които се дават. Тоест, това са знания, които са изключително важни, защото всъщност са свързани с родината, с нейните природни богатства, с другото, не по-малко важно, може би дори по-важно богатство, именно хората, за връзката между дейностите, които хората извършват в природната среда, начинът, по който я променят и, разбира се, обществото, което изграждат. Но преди това един акцент към Балканския полуостров и място на България в него. Тук е момента да споменем и новата рубрика, която всъщност и учениците, и учителите ще открият в този учебник и която всъщност много на място и съвсем конкретно напомня за това, което вече съществува като знания и умения, придобити по този учебен предмет в трети клас и които всъщност са основата за възприемането и надграждането на новото учебно съдържание. Така че тук ние научаваме в този урок нова информация за природната среда,
на Балканския полуостров, за държавите, които съществуват. Залагали сме на позитивизма, разбира се, на тази информация за многообразието от народи, които живеят на тази малка територия, за това колко общи и близки могат да бъдат някои елементи от тази културна идентичност, която откриваме, богато илюстрирана в урока и, разбира се, с препратката към географското съдържание, т.е. обвързан с местоположението, географското положение на държавите, към които принадлежат въпросните народи. Така че това всъщност предполага и по-нататък елементите на затвърдяването, които ги виждаме в следващият урок. Тоест, залагаме на едно атрактивно затвърдяване на знанията, в което бягаме от конкретното повторение на материала. Напротив, създали сме серия, бих казала, от ситуативни модели, чрез които всъщност се извършва това затвърдяване и поставяме учениците в различни роли, с които всъщност се справят и доказват, че се справят с това ново учебно съдържание. Извинявай, че ще прекъсна, може би тук е момента да въведем двамата герои, Ани и Боби, защото вече Ани вече се появи. Вече ги виждаме, Ани я виждаме на екран. Да, това е също един от елементите в концепцията на целият учебно-методичен комплект 3-4 клас, т.е. героите от 3 клас, Ани и Боби, са пораснали и заедно с нашите ученици, са също 4-класници. Те отново присъстват в уроците за дейности и продължават да работят заедно с учениците, като тук и поставят в задачи, търсейки, давайки насоки за тяхното изпълнение, то търсят помощта, за да изпълнят своите задачи, то им предлагат модели на учене, с които всъщност, образно казвам, ги водят по пътя на познанието и улесняват възприемането и усвояването на новите съдържания, т.е. те създават, задават и моделите за учене, задават и положителния пример за това, че това са изпълнимите, решимите, освояемите и знания, и умения, и компетентности, и задачи, стъпчица по стъпчица към тях. Тоест, това е преодоляване, ако щете, дори на едно чисто психологическа така преграда, свързана с тези в известна степен по-абстрактни понятия, които трябва да бъдат формирани, и с това, че това са постижими и възможни неща, тогава, когато ги правят нашите връстници, т.е. от гледна точка на самите ученици, споделят тези неща. Да покажем допълнението от електронните ресурси. Тук пътешества тук Ани, пътешества, да. Имаме две пътешествия, т.е. това е пак тези ситуативни модели, за които споменах, които поставят децата ни или учениците, поставят в състояние на пътешественици, на изследователи, на работещи по проекта, така нататък. В случай ги виждаме като пътешественици, пътуват по река Дунав, което всъщност позволява надграждане на тази първоначална информация, която те имат за реката, като наша северна граница с държавата Румъния, научават нови държави, през които тя преминава. Всичкото това е представено на фона на загадната политическа карта в региона, без да се натрапва тя, но в същото време създавайки основа за бъдещи понятия, които ще бъдат въвеждани в 5-ти клас по съответните учебни предмети, защото се борави с, и както по география, така и по история, с граници, държави, посоки. Така, посоки, разбира се.
Тоест, тук, така да се каже, взимаме европейската тенденция в бъдещото развитие на България, а пък във втората част или с втората задача, съответно, балканската такава, с други вид пътешествия, което прави другият ни основен герой, именно Боби. И тук, така, с особено, особено удоволствие, споменавам, т.е. заострям вниманието върху някои от задачите, които присъстват включително както в информационните ресурси, така и в учебната тетрадка, и които всъщност илюстрират, да, тези междупредметни връзки, за които стана въпрос, т.е. опитът да се създава, да, опитът да се създава текст по опорни пунктове, по опорни точки, препратката с писането на създаването на този текст, препратката към български език и съответно с малко по-географско съдържание. Другата задача, която, с която всъщност ние залагаме основите на това децата да могат да правят оценка, т.е. оценка на някакъв ресурс. С позитивите и негативите в случая говорим за значението на река Дунав, което е, за развитието на България, което е препратка въобще към предишният урок, свързан с кръстопътното географско положение на страната и, разбира се, с анонс към предстоящи такива процеси. Да, и връщайки се на нашата тема за богатството, в крайна сметка, след тази поредица от три методически единици, на практика ние можем да кажем, че географското положение, за което е посветен цял един цикъл, един раздел, е едно богатство в нашата страна. Тоест, ние сме инспирирани от тази действително, за да направим това, което сме направили и, разбира се, много сега се надяваме то да бъде... Да, колегите с нашите идеи по отношение на природните богатства през контекста на темите за природните области, съвсем накратко, за да достигнем до богатствата на нашата родина, опазването, проблема за опазването и така формирането на социално мнение, гражданска позиция, които заемат доста, имат много сериозно присъствие, да, в страницата на някои уроци. Ами, ние сме избрали един много логичен, бих казала, вариант на представяне тази информация, позовавайки се на това, което децата вече знаят за обществото като продукт от взаимодействието на човека с природата. Така че тук сме обвързали конкретните природни области и техните особености с стопанската дейност, която е преобладаваща в тях и която се развива точно на базата на тези природни ресурси. Тоест, ние си даваме ясната представа, че за възрастовата група, за която са правени и текстовете, и задачите, и е побиран илюстративния материал, така че да можем да създадем базата, върху която след това, като по-големи вече, те ще могат да търсят и изключенията. Но тук виждаме постулатите. Да, и нека да демонстрираме отново в помощ на всичките тези възприятия интересните ресурси. И в случая за Национален парк Рила, видеото тече, предполагам, че колегите нямат проблеми с звука и с картината, защото поради краткото време ще бъдем принудени да го спрем, но тук, колеги, може би долу на лентата виждате, че подобен ресурс има за Пирин, а също така и за Родопите, т.е. обезпечили сме трите области от планинската област, Рило-Родопската област, която ще трябва въпрос на тази страница. Само нека да покажем, че допълнение към този ресурс, докато слушат вашите ученици, те биха могли да попълнят един работен лист, който е свързан с умението за слушане с разбиране, защото слушането в случая е целенасочена дейност,
Казваме, че активно включваме винаги учениците в учебни дейности. Ще имат възможност за чисто географска задача да отбележат планината, в която се намира Национален парк Рила. Съответно да създадат свой текст, ето го продукта, за който говорихме в началото. Три важни неща, защото сме включили и емоционалното отношение към родната страна. Също стана въпрос в общите постулати, които отправих към вас. И разбира се, сме заложили на една папка с още снимки, за да направят те свой дигитален албум. И по този начин път прави междупредметна връзка с учебни предмети, като информационни технологии, ако имат възможност вашите ученици да учат като допълнителни часове, или с компютърно моделиране, което е част от задължителната програма. Така че интерактивността и традиционното поднасяне, т.е. на вид традиционно поднасяне на текстовете, е в един много голям синхрон, да ползвам на вашия ефективен учебен процес и на доброто разбиране и включване на децата в дейност. И взаимното им допълване. Взаимното им допълване. Еми, за да така финализираме географската част, много се изкушавам да покажем тази страница за човекът и околната среда, защото няколко пъти говорим за толерантност, за разбиране, че това е един предмет, който създава тези умения, тези нагласи. Това е един урок за дейност, свързан с природните бедствия и позицията на учениците. Значи то е пряко продължение или следствие от съответният урок за нови знания, където всъщност в една логическа последователност, която е обвързана с отделните точки в урока и текстовете към тях, даваме връзката или акцентираме на връзката, както преди малко споменах, на стопанската дейност, характерна или инспирирана от конкретната природна среда. След това разглеждаме възможностите човека да прави промени в тази среда с положителен и негативен ефект, за съжаление, но това е реалността. И оттам необходимостта ние да имаме такива защитени територии, в които всъщност да опазваме тази природна среда. Тоест, без да споменаваме понятието устойчиво развитие, ние всъщност залагаме върху екологично мислене и екологично поведение на нашите деца, което всъщност е проверката на това дали наистина сме се справили с всичките тези теоретични постановки, и тогава, когато човекът е неразумен, съответно се случват природните бедствия, като ние тук залагаме на тази страна от природните бедствия, които все пак имат връзка с човека, и оставаме чисто природният характер, който е по-сложен, вече по-големите, за следващата възрастова група. Така че, говорейки за социалните умения, говорейки за това, че създаваме модели, не само модели на учене, модели на поведение, т.е. ние с тези уроци и с тази тема за природните бедствия, всъщност, как да кажа, възпитаваме т.е. постигаме резултати в няколко основни посоки. Освен чистото боравене с тази информация, освен това те да могат, използвайки иллюстративния материал, да разпознават отделните природни бедствия, ние всъщност създаваме модела на поведение, което децата трябва да имат, ако попаднат в такава ситуация, свързани с това да разпознаят, след това да гарантират или да обезпечат собствената си сигурност, да се обадят, както тук сме дали в иллюстративния материал на въпросният телефонен номер, и след това да окажат помощ на бедстващите до пристигането на специализираните екипи, които са всъщност авторизирани да правят това. Също така тук са поставени и съответно международно разпознаваеми символи на отделните природни бедствия, което е пак препратка и към европейската принадлежност на българските граждани и съответно отговорността им като такива. Така че През играта, отново през ситуацията. Тук не просто природни бедствия, те са на изложба,
на картини на техни съученици, да, връстници. Това са път вече другите резултати, свързани с възпитание в благотворителност. Да. И тук вече активната позиция, конкретния урок на Боби, който, нали, както се казва, носител на добрата практика в случая е модерно след така да се изразява. Така че позволете ми да се възползвам и аз от този израз. Съответно, другото изключително важно нещо, социалната ангажираност, освен благотворителността, разбира се, и възможността да се носи, т.е. не възможността, по-скоро задължението, което е характерно за активната гражданска позиция, с която ние се занимаваме още от трети клас. Т.е. това да създаваме, да използваме всяка една възможност, за да възпитаваме и съответно активната гражданска позиция, защото това е бъдещето поколение, което, излизайки от сферата на образованието, ще има възможността всъщност да ръководи и управлява държавата. Минава през страниците, за да се убедят колегите, че не само тази страница е атрактивна, всички останали следващи, за да достигнем до относително обособеното обобщение на географската част. Все пак, нека да си припомним, че това е един интегрален предмет. Тук ключов момент, на който бихме искали да ви обърнем внимание, колеги, е мисловната карта. Това е един много силен, активен метод за учене. Вие знаете за това или не познавате от трети клас. Тази мисловна карта помага на учениците да концентрират своите знания отново в ситуация, а именно тук пред приятели от други страни в Европейския съюз, ние говорим и представяме нашата родина. Нямаме възможност да се спираме в детайли, но наистина принципа на вървим от глобалното, за да стигнем до малкия свят на детето. Може би и още по-детално ще ни разкаже за това. Ако тук Ани разказва на своите връстници и приятели, гости от чужбина за България, то Боби им разказва за родния край. Опорите, както виждате, са отново на лице и плана, по който ще се реализира този проект, и мисловната карта. Нека да ви демонстрирам. Всички мисловни карти са направени интерактивно, така че учениците биха могли да извършват отново дейност във всеки един обобщителен урок, започвайки от основните знания, които са формирани в този раздел. И може би само да добавя, че тези мисловни карти присъстват във всички обобщителни уроци след разделите в учебника. Освен това, което до сега казахме, трябва да добавим още, че тези информационни ресурси, направени по този начин, всъщност дават възможности за самооценка. Това е самоученикът сам да оцени това, доколко е освоил новото учебно съдържание, освен че могат, че дават възможност, разбира се, да бъдат използвани и в елементите на затвърждяване на учебно съдържание, както и могат да бъдат използвани при съответно получаването на обратната информация. Ето един пример, за начина, да, по който отворим, да, се усвоява това учебно съдържание от страна на учителите. Ето една на вид елементарна табличка, но тя събира всичко необходимо, което ученикът трябва да знае, за да обобщи знанията си до тук. Този ресурс може да бъде свален, както много бързо направих аз. Ето лището от тефтерче с писалката ви говори, че тук ще намерите такъв информационен ресурс, който може да бъде свален. Той може да бъде разпечатван локално, за да го съхраните в своето портфолио, портфолиото на детето, или за да го раздадете като дидактичен материал по време на часа. Тоест изцяло на вас, уважаеми учители, е и избора, ние сме дали възможностите, а избора в кой компонент от урока ще решите да използвате конкретният информационен ресурс, разбира се, зависи изцяло от вас. Той ви дава възможност и за този диференциран подход, който е изключително важен, да бъде проявен и да бъде част от ежечасната и работа с учениците,
разбира се, съобразен с възрастта и особености, с желанието и възможностите за нагласа и нагласа за работа и така нататък. Ами, да остане време да поговорим за още богатства, не само за природните, за богатството на хората, за славното минало, за историята. Илия, ти достатъчно търпеливо, като един много добър кавалер ни изслуша, търпеливо. Но пък сега ние... Слава смисъл, защото... Ще ти задам думата. ...учебника като структура, като функции и като средство, с което може да се работи във всички точки на България, а извън България, там където учат български деца, по този предмет и в тази възрастова група. Затова беше логично тази начална въвежда част да бъде отделено и в съответното време и внимание. Както стана дума, това е един интегрален предмет, така че нищо различно от това, за което стана дума, няма да се среща в неговата условно втора част, историческа част. Напротив, нещата продължават така, както беше и в трети клас, тези от вас, които са работили с нашите учебно-дидактични комплекти, знаят това. Пътуването през историята продължава. Както виждате, и темата за пътуването е обща между географска и историческата част. Това са две науки, които са двете страни на един и същ медал. Това специалисти като вас са убедени, няма нужда да бъдат убеждавани. В този урок за нови знания от историческата част искаме да покажем същия принцип на работа, конвенционалния хартиения учебник работи с помощта на електронните ресурси към него. Всички учители в България знаят какъв проблем е невъзможността на практика да се осъществяват исторически екскурзии, учебни екскурзии, да бъдат посещавани местата, където се съхранява нашето културно-историческо наследство, а то е, както знаете, една от основните цели на това, което наричаме Хоризонт 2030 и Хоризонта, който именно вашите ученици сега в четвърти клас ще бъдат длъжни да достигнат и да се възползват от това, когато пораснат след 10 години. Трябва да познават и да уважават миналото и това ще стане постепенно в четвърти клас те ще се занимават с съвременна история от освобождението до наши дни. И тъй като днес темата е за богатството на България, често се казва, че хората са именно най-голямото богатство на една страна, в това число и на България, че това не е само една фраза, едно клише, показват и тези уроци, на които ние сме се спряли днес да покажем като илюстрация. Една българка. Една българка, която е национално богатство, Стефка Костадинова, вече толкова десетилетия с непостижим рекорд в скока на височина. Използвам случая, докато върват кадрите с тази наша известна българка, българска спортистка, да уверя всички колеги, а тези, които не вярват, могат да отворят на сайта на издателството и да проверят и в електронни, и в хартийния учебник, че едно от най-големите му достоинства, че той така е конструиран и така функционира, че дава възможност на всеки от вас да работи с конкретен материал от мястото, където живее, с децата, които обучава, с заслужилите българи, за които и децата, и техните родители, и цялата общественост на вашето родно място трябва да знае. Защото богатство за България са не само българите, които могат да преодоляват такива спортни върхове, като Стефка Костадинова. Богатство на България са и онези българи, които са постигнали много в областта на изкуството, като Мария Балканска, която виждаме в момента и която може да чуем в електронния ресурс. А и разбира се, това момиче, на което, за съжаление, не си спомням името от спортното училище в Стара Загора, което с светкавичната си реакция спаси шофьора на тролейбуса от сигурна смърт поради един инцидент на пътя, който стана преди няколко месеца.
за тези българи, вашите деца, вашите ученици ще имат възможност сами да търсят материали, сами да създават дидактични продукти, като използват и тетрадката с нейните възможности за работа по тази тема за българите, за които ние всички трябва да знаем. Те могат да работят и с това, което се знае, това, което може да бъде открито в интернет за български космонавт, за други български личности, но могат да потърсят и направят презентации, например, за нещо, което е свързано тясно с техния роден край. Тук виждаме една виртуална разходка около и в Добада Панчово Лигеров. Такива виртуални разходки ще заместят, за съжаление, все по-рядко провеждащите се учебни екскурзии, но благодарение на тях вашите ученици ще могат да посетят места, които вероятно нито вие, като техните родители ще имат възможност да направят вместо някога използваните широко учебни екскурзии. И едно доказателство за това, че учебника е динамична структура, това вече стана дума. По една случайност в него сме включили кратък материал под рубриката «Да знаем повече» за нашата единствена олимпийска шампионка в зимните спортове, Катя Дафовска. Вижте само какви възможности дава такъв тип материали за това, което наричаме междупредметни връзки и за това, което наричаме интегрално обучение по роден край, по българска история, по богатства на българската земя. Връзката е елементарна. Катя Дафовска, Чепеларе, Пампорово, Западни Родопи, туризъм, екология и да не продължавам по-нататък. Но защо казвам, че е динамичен нашия учебник? Защото когато сме слагали портрета на Катя Дафовска, не сме знаели, че само преди седмица друг известен български спортист Владимир Илиев ще стане вице-световен шампион по същия този спорт, биатлон и в същата тази дисциплина, в която имаме вече определени успехи. А пък, ако тръгнем по линията на Владимир Илиев, тогава това означава Троян, това означава Централен Балкан, това означава един от много важните природни паркове на България с всички онези богатства, които той крие или пък разкрива чрез учебници като този, за който говорих. Аз мисля да не продължавам на това. Единството в подхода за изучаване на обществото, природата, да. Връзката между тях и не само в миналото, изключително силна. Настоящето, а това, което е днес, това ще бъде и утре. Така това че това е посланието на нашия учебник. Мисля с това да се огранича в своето изказване. А пък вече, ако има въпроси. Ако има въпроси, докато колегите си мислят за въпроси, ако ми е съгласна, просто аз ще прелистя нашият учебник, за да видят наистина неговите интересни страници. Отново в подкрепа на това, че се редуват много балансирано упражненията с уроците за нови знания, за да видят отново, че под формата на игрови модели правим ето общенията и преговорите. Това е една групова работа с много интересен подход. Колеги, вие ще имате възможността в книгата за учителя да намерите много добре поднесени, синтезирани практически насоки как да използвате страниците на учебника. Освен, разбира се, традиционното тематично годишно разпределение, аз ще кажа, че последните ни разтвори на учебника са също много атрактивни. Това е проектът «Моята красива родина България», който реално под формата на проектна работа се изпълнява в тетрадката, но нека това да остане най-изненада за вас, защото в тетрадката, в средната й част, вие ще имате една
основа за изработване на 3D карта с тези обекти, които виждате тук. Отново под формата на занимателен проект. Ами, това е от нас. Ако имате въпроси, бихме се радвали и се надяваме да можем да отговорим. Ако нямате въпроси, надяваме се в останалото време от вечерта с много сили, заряд и в очакване на учебника при вас в училище, в утрешния ден, позитивно настроение, успешен ден. Разбира се, финала на учебната година предстои много скоро. Сега ще започнат майските, великденските, майските празници. Така че от нас с пожелания за добро здраве, за устойчивост и позитивизъм в така нелеката работа, която имаме всички. Бъдете уверени, че стоим плътно зад вас и сме отворени към следващи провокации, интереси и въпроси от ваша страна. Колеги, да пожелаем приятна вечер на нашите приятна вечер, колеги, служители, срещници, дано до нови срещи.